Натрупваме си грехове и плънваме всеки ден църква и имаме Боже, прости ми, Боже, прости ми. Репликата си я знаем. Отче, прости моите грехове. А Божието Слово казва, че онези, които са родени от духа, те не се грешават. Его е. Ние отново се грешаваме. Ние отново правим грехове. Затова казва Исус в своето Слово. Когато дойде на земята, дали ще намеря вяра. Ние барем и тази част, нещо, това е много красиво, да дам аз на Бог от себе си любов. Седни, брат, да се не измориш. Да му дам любов. Да му дам любов. Това е красиво. Колко красиво, когато един мъж дава любов на жената си и жената си дава любов на мъжа си. Колко красиво една майка, която дава любов на децата си. Колко красиво едни деца, които дават любов на майка си, на баща си. Бог иска ние да му дадем любов. А любов значи това, така аз го разбирам, да бъда покорен на Бог. Щом Той го обича, и аз да го обичам. И щом го обичам, аз трябва да го слушам. Това, което казва Бог. Това слово е тежко. Разбирам, че това слово ми идва като камъне само на главите. Разбирам ли. Защото това слово така и на мен ми идва. Но Божието Слово казва, че когато Бог люби, него Бог разобличава, защото който обича разобличение, той обича и поправление, обича и знание. Ние трябва, ако нямаме любов, трябва да се научим на любов. Ако нямаме вяра, трябва да се научим на вяра. Не е само да застанеш пред Бог, да затвориш очите, никой няма да чуе, да кажеш, Боже, моля те, прибави ми повече любов към Тебе, или Боже, прибави на моето маловерие, дай ми вяра. Нека да ви дам един пример. Петър беше в ладията. Исус ходеше по водата. Явно ти е интересна тази книга. Това, което казвам, май не ти е интересно. Не, окей, чети си, не ти правя забележка, чети си. Книжката наистина е по-интересно от говорителна. Когато беше ладията насред морето, Петър беше в ладията, всичките видяха Исус и казаха това призрак. Оплашиха се пред много. Когато се приближи вече Исус до те и те го познаха. И тогава Исус рече на Петър, поне Петър му каза, Исусе, ако си ти, кажи ми да дойда. Исус му каза ми, добре, ела. Петър, ела. И когато той прескочи лодката, когато стъпи с единия крак върху водата, той седно стъпваше върху бетона, на който аз съм стъпил. И започна да върви. И започна да върви по водата. Не само Исус е ходил по водата, и Петър е ходил по водата. Да, обаче Исус не го плачеха вълните, които идват срещу него. Но Петър се отплаши. Днес много християни, като видят вълната на живота, че има върху те, и започват да бегат към сушата. Трябва да ставаме сърфисти. Не знаете какви са тия сърфисти? Тия взимат едни дъски такова специални пригодени и чакат големата вълна. А по повече християни, като видят големата вълна, почват да бегат. А сърфистите си чакат вълната. Защото сърфиста стои над вълната със своята дъска. И когато направеше крачките Петър и вълната дойде върху него, той не стана сърфист. От Петър стана на Симон. От вярваш, стана на невярваш. Помисли си, ще потъна. Така и стана. Исус се обърна към него, но той каза, Господи, погивам, спаси. Бог му подаде ръка и го фана. Бог Исус. Изкара го от водата и му каза, Петър, къде ти е вяра? Днес толкова много вълни идват върху живота ти. И ти го дойдеш тук, свали си душичката, сваляте си душите и започнете да ги тупате като брашнен чувал. Колко повече го тупаш, толкова повече брашно пуска. Брашнените чували никога не се свършва брашното в тях. Никога. Там няма свършване.
Преди чола имало ли е брашно? Колкото пъти да го изтърсиш, все ще изкараш брашно. Така и човешката душа днес. Така ми казваше си каквото. Какво ти Че казваш? съм брашнен чувал. Да. Днеска нашите души са брашнени чували. Но пълни с грех. Колкото и да очиства Бог, колкото и да прави, свети сме тук в продължение на час и половина. Излизайки от тук, ние се връщаме отново към старото естество, към старите си навици. И каква ти беше ползата и пайната, че си била на църква? Каква ти беше ползата? Какво спечели? От 1 час и половина служба. Какво? Нищо. Мога да ви кажа само. Изгубихте ценно време, в което за това ценно време можете да продължавате да си грешите. 1 час и половина ти само се окъпа душата и тъкмо излезе отвънка и отново я насоли. Много жалко за такъв тип християни. Не казвам, че вие сте такива, но казвам, че има такива християни. Заради това винаги съм казвал и ще продължавам да го казвам. Много са християните, но малко са Христовите. Онзи, който иска да служи на Бог, разберете го, трябва да служи с дух истина. Не може да служиме, пред Бог да стоиме така с нашите си дефекти и да си ги търпиме и да си казваме, Бог ще промисли, Бог ще промисли. Повярвайте, Бог няма да промисли за твоите дефекти. Ако ти не се вземеш в ръце, няма как Бог да ти промисли за твоите дефекти. Дефектите са пороците, порока ражда греха, греха ражда смърт, казва Божието Слово. Дефекти християни Бог няма да вземе. Порочни християни Бог няма да вземе в Божието царство. Това е Словото. Това, ако и бендиши, ако го приемате, приемате. При Исус не иска инвалиди. Исус мразеше инвалидите. Мразеше. Или по-точно мразеше нечестивия дух, който поразяваше хората, да ги правеше инвалиди. Тогава Исус отиваше при него, който инвалид му казва, стани ти гни си по стелката и ходи. Исус не харесваше инвалидите. Той помагаше. Днеска много християни са духовни инвалиди. Да, искам да дам едно свидетелство. Тук имаме едно детенце, сега ще ви го покажа. Все, когато е с баба си на църква, се заспива. Не знам по цял ден това детенце какво прави, но когато дойде на църквата, явно тук в църквата намира спокойствие, Бог успокоява душичката му и той олеква му и той заспива в окото. Бог да го... И не ще да спи. Така, нека Бог да ни благослови. Сега ще